HP ProBook 6360B. Пред мен е HP ProBook 6360B, който има всички характеристики на един добър бизнес лаптоп. Семпъл дизайн, без излишни елементи, освен базовите. Ноутбукът е в класически черен цвят, а повърхностите са матирани, включително и дисплея, по който не остават отпечатъци. Матираният 13,3-инчов дисплей убира от блясъците, а в комбинация с LED подсветката и антиглеер функцията ще имате възможност да използвате лаптопа си и на пряка слънчева светлина. Той е с добра резолюция за размерите си. 1366 на 768 мегапиксела. Има вградена камера, а ъглите на виждане са в рамките на стандартното. Клавиатурата със сигурност ще ви впечатли с широта и удобство. Липсва нъмпад, а мястото му е разпределено за повече пространство между бутоните. Клавиатурата е напълно безшумна и няма да дразни колегите в офиса. Тъчпадът е удобен и функционален, снабден е с мултитъч и добра реакция на бутоните. Тази серия ноутбуци са базирани на мощен интелски процесор от серията Core i5, работещи на частота от 2,30 до 2,60 ГГц с L3 кеш. Може да работи както с Windows 7, като този тук, така и с Linux, снабден е с стандартна вградена видеокарта. Моделът е DDR3, работещ на 1333 МГц. Твърдият диск е с капацитет от 250 до 500 гигабайта, като в конкретния модел и частота на работа 7200 оборота. Обръщайки внимание на корпуса, виждаме DVD, супер мултиоптично устройство, 3 USB порта, версия 2.0, експрес карт слот на 54 мм, четец за пръстови отпечатъци, също така и вграден микрофон и Bluetooth. Нетбуците от тази серия се захранват с 3 или 6 клетъчна литиево-ионна батерия. Точните размери са 32,2 на 22 на 3,4 см, с минимално тегло 1 кг и 900 грама. Общо взето това е една много стабилна офис машина, снабдена с всички необходими аксесуари, които да ви осигурят нужния комфорт и безпрепятствена работа.